Здравейте, добре дошли във финалното видео от Vlogmas поредицата. Последните дни преди Коледа преминаха в трескава подготовка за празниците с опаковане на подаръци, пазаруване. А това тук са някои от подаръците за рождения ми ден, частично от мен за мен и останалите от родителите на Майкъл. Аз си избрах да допълня колекцията от порцелан на Royal Copenhagen. Колекцията от Royal Copenhagen расте. Взех и няколко малки подаръчета за котетата. Пастет с сьомга, другия с пилешко. По две за всяко коте, суши и уасаби. И взех една мишка за игра. Днес е неделя и започнах с подготовката ми за сладките за Коледа и се вълнувам, че за пръв път правих бомбони след курса ми за работа с шоколад. Това тук са карамелизирани бадеми, надявам се да се получат, да за пръв път правя. Баунти и бомбоните, които правя за трети път. Ще споделя рецептата, заснела съм и просто все не ми остава време да редактирам абсолютно всичко с толкова много влогма си. И правя още две рецепти, които тук съм подготвила и оставям да престоят малко по-късно или утре, когато ще ги довърша. Тук още приключих с опаковането. Това са всичките ми торби. Всички сладки. Изчистих цялата кухня, хладилника, храната. Някои от нещата, които могат да се развалят, ги взимам тук с нас. Това е багажа ми за следващата седмица. Тук са подаръците, които също опаковах. Ще очаквам Майкъл да се прибере от работа и да тръгнем, защото ще сме при родителите му отново за Коледа, както всяка година. Следващия ден на 24-ти, когато принципно тук се празнува Коледа, на сутринта започваме с приготовление по масата, декориране, подреждане, след което по традиция се ходи на църква. Обикновено след това идват и гости, но тази година, за съжаление, гостите не дойдоха, въпреки че бях направила огромно количество сладки и бомбони. За съжаление, не успяха да присъстват. Суши! Юлемен! Тук ври кафявия сос. Тези картофки ще бъдат карамелизирани на тиган. И за нас, вегетарианците, ще има къпки и ще има няколко вида салати. Иначе традиционно се хапва свинското флеске стай. Флеске стай. Един фери. Традиционно ястие е патица с сини сливи, червеното зеле. Традиционният десерт принципно е мляко с ориз с черешов сос, към него има бита сметана, така че се найде по-пупкаво и кремообразно. След вечерата традиционно се обикаля около елхата и се пеят коледни песни, но ще ви спестя нашето фалшиво пеене. It's a wonder the spell I'm under because of the chill in the air. Следва и игра с подаръци. Играе се с зарчета и на който му се падне шестицата, може да си избере подарък. Било той подаръка на другите около него. Така че играта е много интересна и забавна. И така премина Коледа при нас. С
следващия ден обикновено е доста лежерен, не се празнува, не се прави нищо специално, затова просто прекараме дома с филми, с игри и просто почивка. И това беше всичко за днешното видео. Надявам се вашата Коледа да е била прекрасна, пълна с много уют, топлина, усмивки, приятни моменти с най-любимите хора. Пожелавам ви и честита нова година и ще се видим в следващото видео. Ej, hvor er I også det. Det er også bare spist.